Здравейте, Vbox 7, аз съм OPG, или както ме познавате по регистрацията ми OPG 0.951 и това е 16 епизод на Как се прави. В този епизод ще ви покажа един много як ефект с Sony Vegas Pro 9.0. Така, влизате в Sony Vegas си, трябва една картинка или един клип, аз ще използвам картинка, така, слагате, няма значение каква ще е тя. След това отивате на този ефект Defocus. Може да изберете едно от трите. Аз избирам първото, Circle Moderate Volume. Слагате го върху картинката и давате това до край. И след това постепенно правите ето това. И после, докато свърши тази лента, и накрая го давате до край, да се изясни. Цъкате хикса и след това го рендвате. Аз съм го ренднал след това. Преди това да видите резултата, който ще се получи. Много ефектно се получава, затова реших да го покажа. Ето сега ще го пусна от начало. Ето гледате. Много интересно се получава, ако сложите музика и други картинки или други ефекти, ще се получи още по-креативно и добро. Надявам се да ви харесал този урок и някои от вас поне да го използват. И това от тази поредица за сега. Довиждане. Очаквайте 17 епизод.